The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Ole, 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 ole. We are the champs. We are the champs. Ole, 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 ole. We are the champs. Okay. We are the champs. Disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. How things are going wrong, so cheer them up with a little song. One, two, three. Ole, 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 ole. We are the champs, we are the champs. Ole, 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 ole. We are the champs, we are the champs. Ole, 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 ole. We are the champs. Искам да поздравя всички и от финалната четворка и всички останали с завършването на тъпленичния турнир. По всеобщо мнение е много интересен и много атрактивен. Надявам се, че публиката е останала доволна. Благодаря на колегите организатори, медиаторите, централството и комитетното съдийство, на всички отбори за спортсменската игра и да връча купата за първо място на отбор. Няма смисъл, оказва се, че има смисъл. Някъде между тях няма да се